Продължите ли разчитате на именно тези четирима изтичащи договори до края на този сезон? Значи, те са хора, които са дали на Левски много добри футболисти, но аз гледам защитавам интересите на Левски и мисля, че трябва да дам път и на другите футболисти, които ще останат в следващия сезон, които са договори. На заседанието на управителния съвет в петък, вероятно сте казали какво желаете като не селекция. Не съм бил на заседанието. Аз съм треньор по футбол. Управителния съвет не съм там. Какво е вашето желание? На кои постове Левски има най-голяма нужда от подсилване? Има. Ще го говорим след 31 май. Тогава ще ви запознаем напълно с... Днес Ивайло Найденов, един футболист от школата на Левски, започна като титуляр. Как се прави според вас? Добре се справи, може и повече. Това е пътя. Работа се иска от него. Всеки мач, всяка тренировка да се доказва и гледаме напред. Бабатун Деденижи отново се прояви с сериозни пропуски. Футбол е затова интересна игра, който не е играл, той не е изпуска. Не му ли се насъбраха доста вече от началото на сезона? Фрапантните пропуски. Не може да го убиеме, че не изпуска пропуск след пропуск. Напротив, трябва да му помогнем, за да не ги изпуска и да отбелязва. Това е цялата работа.